Имате голяма и красива градина, ваше... На Локва. Няма значение, ще заобиколим. Да, Не можете да заобикаляте калните локви. така ли? Да, трябва да скачате в тях. Олеле, това ма е забавно. Хайде, скачем и аз. Стоп! Ако ще скачате в кални локви, трябва да обуете бутуши, Ваше Величество. О, не! Кралицата е излязла без бутуши. Кралицата обича да скача в кални локви. Всички обичат да скачат в калните локви.